Pravi filmче. Това не е ли просто както е или в по-голямо? По-дълбоко, по-тясно. Това. Не, той няма да бъде. Роми, какво ще ме стопи? А това какво е? Тук е в... Това е баня с пералност. Аха, това баня ли ще е? Баня с пералност, значи из банята има прозорец. Точно това ми харесва, да, това ми харесва. Много е хубаво. Тук е баня с пералната. Туалетната къде е? Тук е туалетната, ще бъде. Къде? А с банята? Туалетната ще бъде в банята. Да, както на Ива, да. Ама е по-малко, е по-голямо. По-малко. Абе, виж какво